Ко стапи чуя съм Наско и не спам на филмотрани. Сложиха и апдейт, когато качах ония клип. Аз дори не усетих. Събудих се на една сутрин в зон в грани и гледам апдейт. Ето. Вижте апдейт има. Ето. Дори има нещо. Скил тук за човека и за гранито, не знам. И сме в училище. Я в училище. Уау, тук е черафикс. Колко мислите? Та хора, които са пани грани, той вече не може да лев. Топит, не може да лев. Значи, ако не иска да играни на така штука, що не пишете? Не, защо този на тази карта точно? Добре, ако беше като Чарл Хикс, ще да е по... Вау, то всичко взима, който се намери. Зарежда ли? О, хора! Ще бягам за увещо. И аз събра 12 хиляди. Мани са от тук, мани са от това, такова. Трябва да се увеличава по-хубаво да виждам. Сега съм имала гилове. Ще ме убиват. Поне избягах. Thank you.
съжалявам, че не виждате. Грозно, сега ще го виждате. Хубаво. Еко, затваряш ми вратата.
така. Уау, направо. Съжалявам хора, че направих оня клип за човек, сега ще го направя. What? Само двама останаха. Аз нито един не съм убил. Просто нито един от двамата. Така, беше много весело, защото те там само се криват и не излизат. И това не знам какво означава. Така, хора. И започваме. Много е трудно хора с това. Да използваш колко часа трябва да правиш това. Нямаше дори къде да е по принцип чука.
не падам. Гранче, сам зазори. Не знам просто. Аз ще кажа goodbye просто на света. Тука, така, така, спана. Лека. Лехатва. Ко отваряш постоянно дънчето по тук такова? Ето е такъв и двама, дете не знаят какво да правят. Микъл, айде. О, граничка, о, граничка. Така, кробара ми липсва. Но какво да стара, като не стана къде? Чувам да взема гигарта. Сигурно дете ще има нова версия за това. Така прави. Ръката му се плява там, гац. Вече тук няма да отварям колата, разумим сейфки. Просто нищо готови за сега. Тази имаме направо, знам, един мой приятел ми каза.
И аз така се опитах и то наистина става. Ако искате и така ви да направите, вижте моят клип. И ще го видите и струшите лайк бутона. Вау, сам самичък всичко трябва да направиш. Вау. Това е най-проклетата карта на този свят. Защото та проклета карта много е обикаляш. Някой штракна в капа, не ме интересува. Аз тук ще, ако е тук кролбара, ще е хубаво. Ако го няма, просто не. Карки! Карки! Може в колата вече. Може вече там го държат. Карки. Кар. Фак! Ару, чой пич. Пич. Хубаре, аз ще я да взема. Фак. Карки, да ще я взема. А тот го кара в пъка. Кайки. Пич. Добре, отпреди беше много малко мен отбора, но сега... Това. Няма как да е в сейфа, защото аз отбавам сейфки. Екара, тук е сейфки. Пак няма как има. Две неща по сейфки. Аз чум вътре в къщата. Сигурно вече коралбара са го махнали. Ако са го махнали, ма право не знам. Върнам си главата от 2017. Какво да правя, хора? Бабо! Моля, това момче е просто афъка.
клещи. Клещи. Те бяха най-лесните. Уау, ние няма се измъкнем. Няма как да намерим клещи. Балата слезна. Пробара са го махнали, аз знам, просто сега. Времето не е свършило, просто нещо стана си там. Да направите, но не. Надявам се хората клипа да ви хареса. Ако ви хареса палец надолу, ако ви хареса палец нагоре и се стручете камбаната и да знаете кога качвам известия. И чао те!